за какво купне е душата ти? Може би за изобилие от любов, от светлина, от радостни, щастливи мигове. Може би за семейство, за деца, за прекрасния партньор. Най-вероятно за материалните блага в този живот, за финансова стабилност. Дали това е възможно? Да, разбира се, за всеки човек е възможно. Всяка душа е дошла тук да преживее, да изживее тази божествена любов, тази радост в този земен живот. Но какво трябва да направим най-напред? Най-напред трябва да почистим корените, почвата, земята. А какво е това? Това са семейните обременености, фамилните, родовите обременености. Най-напред трябва да изчистим родовата карма по своите родове на майка и баща. Затова ви каня, заповядайте в моя курс Феникс изчистване на родовата карма, за да изчистим, за да причистим земята, корените на вашето дърво, за да може да израсте силно, голямо, да дава плодовете на вашите мечти, на вашия изобилен живот от радост, от любов, от финансова, материална стабилност, за всичко, което мечтаете.